В обслужването на гара. Ne oldu? Gelin. Dur! Bırakın beni! Vur lan bana! Vur lan bana! Öldürün! Öldürün lan bana! Amına koyun lan sen! O adamla biz sevdiklerini sürdü hapishaneye. Vur babayı kesin! Vur! Atın şunu öpsün dışarıya! Ексклузивно. Нападателят на Ахмед Доган проговаря пред Сашо Диков. Октай Ени Мехмедов отговаря на всички въпроси, които останаха в пространството след паметната национална конференция на ДПС на 19 януари. Атентатор или обикновен идеалист? Истината само в Диков. Добър ден. Седнете или седни, как да набие на тия, както на вас е удобно. Имаме функционална ефективност в обслужването на гара. Добре, тъй като тук се намираме в една от учебните стаи на Софийски затвор, кажи ми как минават дните ти? Как така протича? Предполагам, че са почти едни и същи дните ти. Тук в затвора наблягам на своето политическо образование. Чета книги по цял ден, спортувам и така общо взето. Политическо образование, как да го разбираме? Какво четеш? Философия. А именно? Платон, Аристотел. Това чета. Какво научи от тях? Какво научаваш от тях? Защо Платон и Аристотел? Защото в управлението на една страна, в една държава, от векове насам, в зависимост от това дали една държава е добре развита и колко е развита, може да се определи по това какви са нейните философии. До какво ниво са развити техните философии в една страна. Защото те пряко участват в управлението на страната. За философите го? Да, точно така. Очевидно намекваш най-вече за един от тях. Да, той е един от тях. Те са архитекти. Те са архитекти в друг смисъл на думата архитект. Може би в смисъл на задкулисието, това ли отзад? В смисъл на устройване на социален, икономически и политически живот в една страна. Какви са твоите политически убеждения? Моите политически убеждения и виждания се доближават много близо до идеологията на Левски. Не казвам, че следвам неговата идеология, но се доближават до неговата идеология. А именно? А именно идеологията за чиста и свята република. Как може да стане това? Това може да стане с честност, прозрачност, с добродетели. Какво искаш да знаят хората за теб? Появиха се най-различни неща. На някои им се приписва, че ти си автора, други така се цитира, че си бил споделил пред разследващи, пред психолози и така нататък. Какво искат да знаят хората за теб? Нека сега
Да е ясно едно. Аз пожелах това интервю да се осъществи. Точно така. И го пожелах с цел чрез вас да проведа един диалог. Диалог с политиците в страната. А не за това какъв аз човек съм, какъв съм, що съм. Хората сами ще направят преценка. Тоест, по делата ще познаете хората. Добре, аз като казвам какво искат да знаят хората за теб, имам предвид в най-общия смисъл. С времето ще се направят преценка за това какъв аз човек съм. Аз и да говоря за себе си, възможно е в преценката си да бъркам. Най-добре хората да преценят какъв човек съм и дали може да ми се доверят най-вече. Най-вече за доверието става въпрос. От друга страна, това, което пише във вестниците, това е нещо, на което всеки трябва да го подлага на съмнение. Защото в момента, в който се пише нещо по вестника, човек трябва да си задава въпроса с каква цел се пише това нещо. Това е много важно. Наскоро беше публикувано извинявайте, че го прекъсвам. По това да си зададе този въпрос с каква цел се пише това нещо и отговора, който, т.е. изводите, до които стигне, може да се направи преценка, че интерес се защитава. И дали и те интереси са свързани предимно с политически и икономически интереси. Веднага цитирам едно тайно твое криминално досие. Бил си събирал парите от дилерите на Ицо Ширев, боксера, наркобос. През 2006 година ти е издадена условна присъда за бой в Бургас. 2011 година за бой с охранител и агресивно поведение срещу полицаите е наложена глоба и пробация. Били ти намерили марихуана в джоба на 10.10.2010? Това е, което го чета в... Това е, което се пише по вестниците. Това е, което се пише в интерес на една посока. Посока, в която да ме представят мене като престъпник. Вярно е, че съм извършвал нарушения, нарушавал съм закона, но съм си поел отговорността за това нещо. Поел съм си отговорността. Бил съм в среда на спортисти, аз съм бивш боксер и съм бил в такава среда. Но никога не съм по някакъв начин, не съм се откланял от правия път. До крайности. Кажи ми как стигна до идеята по някакъв начин на философа Ахмед Доган да отмъстиш или да обърнеш внимание върху него с някакво такова драстично действие. Идеята, това по-скоро е моят начин на изразяване. Това е моят стил. И го казах вчера в съда, че не съм искал и съм нямал умисъл, нямал съм желанието, не съм отишъл с тази цел там да умъртвявам Ахмед Доган. А каква беше целта? По този начин да изразя своето гражданско недоволство. Най-вече от него, защото той в продължение на 20 години участва в управлението на страната. Той е един от хората, които до голяма степен носят отговорност за това какво се случва днес. Носят отговорност за поколенията. И на една негова пресконференция, на последната младежка пресконференция на ДПС, която аз присъствах, в нея той съзнателно говореше за това как се готви нов възродителен процес от страна на управляващите тогава. Това на мен ми направи силно впечатление от негова страна, за пореден път доказвайки, че той с тези свои думи защитава изцяло своя интерес. Той не мисли за хората, не мисли за народа, да го кажем така. Добре, вярно ли е това, че пред прокурора Кокинов веднага след опита за атентат там на място, още в залата, си казал, че си искал да убиеш Доган? Не, това не е вярно. На никого не съм казал, че съм искал да го убивам и това е много важно. Той самия да го знае, защото в неговата глава съм убеден, че са влезнали всякакви мисли. Единственият факт, който е, че съм използвал газов пистолет. Този газов пистолет съм го вземал, съм го закупил от нов магазин, т.е. от магазин, чисто нов пистолет и с идеята, че с такова оръжие не може да се извърши тежко престъпление. Не може да се извърши убийство? Да. Добре. Тук, нека да допълня, тук по-скоро седи въпроса, нали, хората обръщат внимание Доган, голямата личност. Ако обърнат внимание към моя характер и към
това, което моите убеждения, да кажем, тези убеждения, които се доближават много до идеологията на Левски, могат да стигнат до истината. Може би тук става дума, ако печели цял народ, ако загуби, губя само себе си. Нека да поговорим и за Левски, защото днес много малко хора се интересуват от това той каква личност е бил. Истината е, че той освен голям апостол, революционер, е бил и голям политик. За това никой не говори. А истината е, че той като е изгубил себе си, е изгубил цял народ. Аз така мисля. Кажи ми, как стигна до идеята по този начин да изразиш така недоволството си от Ахмед Доган? Точно по този начин. Вижте, на днешната среща искам за друго да поговорим. Друг диалог да проведем, свързан с сегашната ситуация, т.е. да кажа своите виждания сега какво са за тази ситуация, която е в страната, защото аз, въпреки това, че съм в затвора, се интересувам, по цял ден гледам политика и се вълнувам от това, което се случва вън. И ми прави сериозно впечатление поведението на политиците. Няма как просто. Защото аз съм част от това будно гражданско общество, което в продължение вече на няколко месеца изразява своето недоволство. Част от тях изразяват своето недоволство срещу комунистите, които аз също не ги харесвам. Ще ви кажа защо не ги харесвам. Защото тяхната идеология наподчинява на чужди интереси. А ние тук в нашата страна си имаме наша идеология и тази идеология е именно на Левски. Само срещу комунистите ли си? Предполагам, че си и срещу ДПС и политиката. По-скоро аз казвам защо не одобрява. Не съм тръгнал с рогата напред срещу тях. ДПС от една страна не ми допада от това, което се случва, най-вече от манипулацията, която налагат. И тази манипулация е в интерес на определено общество и определени личности. Манипулация над българския народ и най-вече върху българските турци. Какво имаш конкретно предвид от манипулация? Какво разбираш? Нека да погледнем политиката в близките 20 години, в която Ахмед Доган е истински архитект на това нещо. Това е философа. Той изградил е прехода, да го кажем така. Да погледнем развитието на българските турци в страната. Какво е то? В писмото... Нека да довършим темата. Какво е то? Развитието на българските турци в страната. Какво е според теб? Според мен те в продължение на години са били изолирани. Те са били изолирани с една единствена цел. Целта Ахмед Доган да трупа повече гласове, те да бъдат невежи, да трупа повече гласове на тяхна сметка и по никакъв начин те да не се развиват в страната. Не знам в началото с какви убеждения е тръгнал да се противопоставя на възродителния процес, но съм убеден, че днес той е изневерил на своите убеждения. Той не е същия човек, който е бил преди. Нещо друго. Вие нямах възможност, докато бях в ареста Георги Димитров, доколкото знам, сте правили експерименти с този газов пистолет. Така да. Такъв модел. Да, точно така. И сте правили експерименти и един вид вие сте допринесли за разследването. Тоест, доказвате един вид, че с такова оръжие може да се извърши убийство. Единствено и само ако пистолета е допрен плътно до слепоочието, до окото, в устата или нещо такова единствено. Ако има и съвсем малко разстояние между пистолета и главата на човека, убийство не може да има. Не знам дали са ви предали до край какво сме направили. И го направихме заради истината, нищо повече. Заради истината, така ли? Заради истината да се докаже може ли да се убие с газов пистолет или не може. И до какъв извод стигнахте? Стигнахме ние до извод, който в последствие беше, съжалявам, че ни дадоха да проведем експеримента в лабораторията на ВМА, където се правят такива експерименти. На свинската глава от разстояние сантиметър 2 не може да никакво поражение не може върху човека да има. Само може би тъпанчето нещо да му се повреди. Но от упор, ако е,
може да се стигне до, и то на определени части, разбира се, може да се стигне до смъртта на човека. Нищо друго не сме. Това какво доказва? Доказва, че тези оръжия, които се продават свободно на пазара, с тях може да се извърши убийство. Тоест, вие и прокуратурата в момента доказват, че тези оръжия не трябва да се продават свободно на пазара. Защото аз, когато съм отишъл там да закупувам това оръжие, не съм отишъл с умисъла да го купя и да убивам. Значи, нашата цел не е била да доказваме ваши намерения и твои намерения, просто защото не съм ги знал. Това беше целта, в което в последствие този експеримент във ВМА, доколкото... Лошото е, че всичко това се отразява на близките ми. Те достатъчно преживяха с тази грозна сцена, на която всички станахте свидетели. Мене ме биха и затова сега в момента очаквам държавата, както върши работа срещу мене. Мене ме обвинява, т.е. гледа да ме обвини в най-тежкото престъпление, така да се свърши работа и с тези, които не нанесоха побоя. Какво искате за тях? Какво наказание за тях? Справедливо. Точно това е, което движи хората като мен. Чувството за справедливост, любовта към справедливостта. Как гледате първо, вярно е, че сте казал, че си казал, усетих най-якото чувство на света, докато се качвах към Доган. Да, именно. Чувството за справедливост. По този начин. Това е справедливостта за мен. Това е истината. Какво? За мен. Да. За мен. Според моите убеждения, според това, което виждам аз. Какво чувстваш всъщност, докато се качваш по стълбите в залата? Какво чувствам? Ще си запазя чувствата за себе си. Какво съм изпитал? А когато застана... Не искам да описвам в детайли какво съм чувствал и така. По-скоро чувствах удовлетвореност. Качвайки се по стълбите? В момента, в който го достигнах, защото имаше момент, в който момент на риск, в който можеха да ме задържат и т.е. да не мога да го достигна. Предполагам, ти си давал сметка, че можеше и по-лошо да те застрелят. Да, напълно. И когато отиде и допря, беше на 4-5 см, може би, пистолета да се почието му. И тогава какво си казваш? И беше ли те, можеш ли да мислиш нещо или какво беше завладен, така да се каже? От това, което виждате, какво виждате вие? Един уверен млад мъж, който знае какво прави. Точно това виждам. Виждам чисто волеви човек с туманен поглед, който да. Точно. И казах, това е моят стил да изразя своето недоволство. А когато засече пистолета, какво си казахте? Нищо. Просто за секунда се чудиш какво става и вече оттам всичко е на инстинкт. Заредихте го, доколко съм веднага заредихте... Господин Диков, не мисля, че това, което обсъждаме сега, как съм го заредил, какво съм го направил, това е по-скоро към разследването. Аз от 9 месеца говоря тези разговори с органите, които се занимават с това разследване. По-скоро искам чрез вас да поговорим за сегашната ситуация. Защото това, което е станало, то е факт. Сега в момента то се разглежда в съда. В съда, там се надявам съда да бъде обективен, имайки напред, че сега в момента им се предоставя възможност да покажат върховенството на закона в най-чистата й форма. Да покажат, защото Ахмед Доган не проявява неуважение. За втори път не идва в съда. Вярвате ли, че е наистина болен или... Възможно. Възможно е, но възможно и да не е болен. Напълно възможно. Да не е болен, а по-скоро да проявява неуважение към съда. Тоест има някои хора явно от държавата, които са над закона. Какво искате да му кажете? Искам да ви кажа, че... На него. На него. Да му кажеш, да. Аз каквото има да му кажа, ще му го кажа в съда. Но определено има нещо, което искам да му кажа. Както и на Лютви Местан искам да кажа. Ако искаш, така задочно, макар и спокойно можеш да се обърнеш към теб. Предполагам, ще те чуе. Не и тук. Не и сега. Защо?
Защото така. Не, това е твое право, разбира се, ти си в... Искам, ако е възможно, да изясним някои факти около... Иначе всичко друго, което е свързано с това, което искаш да кажеш съобразно сегашната ситуация на държавата, нали разбираш, че всичко това ще бъде излъчено без никакво съкращаване, всичко ще кажеш. Но, примерно, интересно е за хората, като, например, вярно е, че пресмъртно писмо до майка си се оставя. Да. Какво пише там, ако не е тайна? Това е лично. Лично. В смисъл лично е. Не желая да го споделям. Не, напълно е нормално. Изказва съжаление, че няма да можеш да завършиш образование. За мен образованието... Моите интереси са свързани с политика и строителство. Образованието ми е свързано в областта на строителството. Това са моите интереси. Никой не ми е влиял, сам го намислих, а подбудите ми са патриотични. Може да категорично да кажеш, че никой не ти е помагал? Какво разбирате вие под патриотизъм? Аз го изразявам така. Любовта ми към справедливостта, любовта ми към истината, любовта ми към народа, да го кажем. Патриот в най-общия смисъл е любов към родината. Патриотите са хора, които не мислят за определена, както националистите. За мен националистите не са патриоти. Те са по-скоро хора, които защитават определени интереси. Докато патриотите са хора, които мислят за цялото общество, без значение етнос, религия и произход като цяло. Добре, ако беше гръмнал пистолета, какво? Няма как да не си го помислил. Ако беше гръмнал пистолет, съм убеден, че имаше по-голяма вероятност аз да бъда убит, отколкото Ахмед Доган да има фатален край. Ако беше гръмнал пистолет. Ако беше гръмнал. Да, така мисля аз. И въпреки това натисна спусъка и се чу, че... Да, бях уверен в себе си и го натиснах спусъка. Аз не отричам това нещо. Но съм нямал мисъл да го убивам. Точно. Не съжалявам. Може да не е правилно, това е моят начин да се изразя. Потвърждаваш ли? Дали сега съжаляваш? Така, не съжалявам за нещо. Аз си за действията си. И това, което ме възмущава днес е, че има хора, които не стоят за действията си. Вярно е, че бил на едно от партийните мероприятия на Касим Дъл на партията. Да, вярно е това. Негов привърженик ли сте казали? Привърженик е силно казано. И симпатизант или? Силно. Това е много силно казано, привърженик. Просто аз съм човек, който се интересува от политика и следя къде какво се случва. На тази конференция посещението ми беше от гледна точка на това да видя как се случва самия процес. И до някъде, може би, моите убеждения и не толкова Касим Дъл, колкото Корман Исмаилов. Убежденията ми са сходни, имат допирни точки. Защото те единствени успяха да се... Тоест единствени от това общество, което в продължение на 20 години, както казах преди малко за българските турци, как за развитието им е било изолирано и се е водила политика срещу тях, отколкото за тях. Единствено те се противопоставиха на това нещо, за което им прави чест. Чест. Аз като един млад човек, който се интересува от политика и който го усеща това нещо вътре в себе си. И това е от силното чувство за справедливост. Искаш да кажеш, че им прави чест, защото Касим Дъл от дясна ръка на Доган се изправи срещу него открито. По същия начин Корман Исмаилов беше депутат от ДПС и той се изправи срещу Доган и срещу ДПС. Това искаш да кажеш, че за това им прави чест. Така да те разбирам. Не. Чест им прави това, че имат смелостта да кажат истината. Точно така. Да кажат истината, която всички... Имайте напред, че ние сега си говорим тук в София, но в отдалечените райони хората ги е страх да кажат какво мислят. Много ги е страх. Вярно е, че причината за тази постъпка е важен житейски обрат в твоя живот от преди 2 години. Силно казвам. Не мисля така. Как можеш
Има ли начин, по който да докажеш или поне да убедиш хората, че никой не те е накарал и никой не стои зад теб, никой не те е накарал да извършиш това нещо? Как мога да ги убедя? Да, и да докажеш евентуално. Защото нормално е да се мисли, че някой те е накарал, че изпълняваш някаква чужда воля. Ахмед Доган каза, че поръчителите са искали да има много кръв в залата, да предизвикаш шок и ужас в залата, да се повлияе на етническия мир в България. Това е в неговото писмо постфактум, предполагам, което го знаеш, което си го чел. Да, и това писмо той доказа, че допусна грешка. А именно? Именно всичко това, което той излага като свои виждания, това е грешка. Той допусна грешка. Коя е основната грешка? Коя е основната грешка? Историята ще прецени коя е основната грешка. Цитирам го това писмо. Нямам никакво съмнение, че това беше опит за публична екзекуция на лидера и на каузата на ДПС. Сценарият, който беше избран от поръчителите на тази публична екзекуция, предполага много кръв за предизвикване на шок и ужас в залата. Голямата мишена е ДПС и етническия мир в страната. Така. Предполагам, и това е въпрос. Въпросът е, предполагам, че си давал сметка, че и такъв сценарий е бил възможен, ако гръмне пистолета и не дай си Боже от дръскотина или каквото и да било, някаква кръв му потече от Доган, от глава или от някъде, където и да било. А това, че един млад човек събра коража и смелостта да се противопостави на Доган, това защо не се говори? Тоест, ето, вие сте представител на медията. Защо не говорите за това нещо? Всички говорите за това как на Доган е можело да му потече кръв. А мене можеше и да му убият, ако става въпрос. Али така? Така е. Това е факт. Вярно ли, че си пробвал пистолета? Да. И това е още едно доказателство, че не съм отишъл там с умисъл, защото пистолета беше засякал предната вечер. Тоест, беше видно, че нещо не е наред с пистолета. Защо не го смени или... Просто счетох, че не е необходимо да го сменя. Минаваш ли ти през главата боен пистолет да вземеш? В смисъл, не ми е било това целта. Казваш за Доган, хареса го, защото е умен, комбинативен и защото е успел, но той манипулира хората и говори целенасочено срещу българите, за си започнал да разследваш. Преди всичко, от самата ситуация, която всички видяхте, аз проявих уважение към него. Тоест и проявявам уважение към него като човек, който се отдава на науките и който съм убеден, че има какво да допринесе още. Но не проявявам уважение за това, което сега ние, младите, сме принудени да берем един вид техните плодове. Техните плодове от тяхната свършена работа. Какво видя? Предполагам си го погледнал в очите, като погледна. Видях, че се оплаши. Какво прочете в очите? Какво прочетох? Да. Няма да коментирам това нещо. Предполагам, ти си дава сметка, той не знае, че е газов пистолет, той е виждал смъртта пред себе си, до сипочета си. Възможно. Трябва да попитате него. Защо не го питате него? Вчера бях пред сараите, лично бях пред сараите и казах на охраната, мога ли да говоря с господин Доган или с него представител. Миналата седмица в петък казах на Лютви Местан, моля ти се, предай му, че искам интервю, най-после да го чуем. Не знам колко време непрекъснато с който Камен Костадинов преди Кръстева, пиарката на ДПС, непрекъснато искам интервю, но резултатът е един и същи. И вчера ми казаха, нито господин Доган, нито негов представител желая да говоря с вас. Господин Диков ми каза охраната от едно прозорче пред сарая там. Аз пак ще пробвам. Дано в крайна сметка е хубаво да се чуе и той как ги вижда нещата. Защото това, къде го е писал това писмо, той допуска грешка.
Грешка е самото писмо или... Допуска грешка в много изречения, допуска грешка. Кое е най-голямото според теб? Доган е човек и стратег. Той е обучаван за това нещо. Доган. Но в тази ситуация неговата стратегия, неговата преценка е грешна. Явно самото време, което е днес, реалността, която е днес, той и хората около него вече нямат допир с тази реалност, за да могат да се докоснат с истината, да го кажем така. С това, което се случва. И това става видно и от протестите за това как народа в момента не иска тези хора, защото не е тайна, че в крайна сметка за цялото това правителство той е един от хората, които седи за това правителство и дърпа конците. Ти си убеден в това? Убеден съм. Той е един от хората. Да, точно така, защото неговата дума се чува навсякъде. Да разбирам ли, че според теб той все още е решаваща фигура в ДПС? А кой е според вас? Лютви Местан? Лютви Местан в момента се е живял в ролята на голям оратор, на който хората, включително и аз му правя чест, но той предимно залага на езика, а не на словото, защото има разлика между словото и езика. Аз така мисля. Но определено всеки има какво да научи от него. Как си обясняваш отдръпването, така да се каже, на Ахмед Доган от... Той закъснява. Трябваше много по-отдавна да се оттегли. И понеже не се оттегляше, ти реши да направиш някакъв драстичен акт, за да... Не е това нещо. Не е за неговото оттегляне. Тук въобще не става въпрос за самата пресконференция да бъде прекъсната и не е за това нещо. Самата конференция, то беше партийната конференция на ДПС. Няма нищо общо това нещо. Тук става въпрос как един млад човек решава да се противопостави на един от хората, които в продължение на години са участвали в управлението на държавата. И аз се противопоставям според моите убеждения, според моите виждания. Имам смелостта да изляза да ги кажа. Вярно, малко по-неразбираемо е за хората моят начин на изразяване, но до онзи момент аз стигнах до извода, че това е единствения начин. Т.е. да се случи някаква промяна. А и това е, което всички искаме в крайна сметка, промяна. Тоест да се обединиме под една обща цел. Смяташ ли, че макар и с засечка на... Защото Доган много някак си дълбаеме в това нещо, а нещата имат по-висша цел, да го кажем така. Нещата имат по-висша цел, какво имаш преди? За обединението. За обединението, за това как сегашните политици, хората, държавници, които участват в управлението на страната, трябва да си поставят цели, които да са полезни за следващото поколение. Доколкото разбирам, ти стигнал си до там, до идеята за такава някаква драстична постъпка, тъй като не си виждал по нормалния начин с някакви критики, с някакви такива обращения, писма, До този момент всички думи, много неща се изговориха, но в крайна сметка хората седят по делата, а не по думите. Моля, пуснете записа на писмото. Здрасти, Слави. Надявам се, нямаш нищо против, че се обръщам по този начин към теб, а не с Чичо, Слави. За да бъда напълно откровен, преди да напиша защо се качих на трибуна и прекъснах речта на Ахмед Доган, насочвайки пистолет към главата му, искам да ти кажа, че в последно време изгубих интерес към предаването ти. Ще се радвам колкото се може повече хора да чуят това, което ще прочетеш от писмото, което написах тук, в следствения арест на Геме Димитров. Много глупости се написаха и изговориха по мой адрес и по адрес на семейството ми, но не се очудвам, след като знам, чии интереси защитават въпросните медии и журналисти. Искам да кажа на онези, които още не са разбрали защо исках да стрелям по Ахмед Доган, че аз, Октай Енимехмедов, съм един от многото гласували доверие на този човек и останали разочаровани от неговата политика.
В последно време, с това негово насаждане на омраза и паника между българи и турци, стана още по-ясно, че всичко, което се случва около ДПС, е изцяло в интерес на една единствена фигура и неговото обкръжение. Много лъжи се изрекоха и много кражби се извършиха от тяхна страна, но за съжаление държавата нищо не прави по въпроса. Дори ме очудва поведението на премиера Бойко Борисов, който излиза пред хората и казва, че шапка му свалял на Доган за това, че бил много добър политик. Това не го разбирам. Защо този човек е наричан добър политик, след като е нанесъл такива поражения на страната и държавата в нея? Предполагам, голяма част от вас видяха начинът, по който ме налагаха и ритаха делегатите на ДПС, и то след като аз лично изхвърлих пистолета и не им оказах ни най-малка съпротива. Те продължаваха да ме ритат стоковете си. С това те оправдаха моите очаквания, че не са нищо повече от шепа страхливци, доверили се на един доносник. Това е и истинското лице на голяма част от действащите фигури в партията. Казвам голяма част, защото вярвам, че и сред тях има млади, свободно мислещи хора, които в най-скоро време ще кажат не на Доган и неговата политика. Единствено по този начин биха могли да съхранят каузата на истинското ДПС. Това ДПС, в което хиляди български граждани вложиха много от себе си, от своята вяра, надежда и любов, в защитаването на правата и подпомагането на развитието на различните отдалечени райони, в които преобладават предимно хора от турски произход. Мисля, че след като аз, студентът от УАСК на 25 години, успях да се кача на трибуната и пред цяла България да насоча пистолет в главата на Доган, всеки въоръжен с повече кураж би могъл да го направи. Навярно, в очите на много от вас, моите действия и моят начин на изразяване изглеждат шокиращи и недопустими за демократичните ценности в България. Но искам да знаете, че аз, като гражданин на тази страна, обичам България. Тук, в тази страна съм се родил, тук съм израснал, тук са моите родители, тук са приятелите ми, тук са минали 25 години от моя живот и тук ще умра. Родината е обща за всички, без значение циганин ли си, българин ли си, турчин ли си и така нататък. Ние, българските граждани, сме народът на тази страна. И също, както всеки един от вас има своята лична история и памет, така и страната ни има своята памет и история. Аз, като един млад родолюбец, считам, че историята обърна гръб на Ахмед Доган. Убеден съм, че не аз, а той, заедно с останалата част на политическия елит, които нанесоха дълбока рана върху паметта и историята на България, трябва да са на мое място тук, в ареста на Геме Димитров. Рана, която все още е неизлечима, ще оказва неблагоприятно влияние върху живота на поколения напред, в това число и нашето. В една от своите лекции един мой любим архитект и инженер Жак Фреско казва така: различните култури на този свят налагат различни ценности. Аз съм мюсюлманин и като такъв съм възпитаван да бъда добър към хората, да се отнасям добре с животните, да уважавам по-възрастните от мен, да се образовам и така нататък. Но и аз, като всички хора по света, не съм безгрешен. Сигурно има много грехове, за които се надявам Господ да ми прости. Научил съм се кое е най-важното за един мъж в този живот – достоинство и чест. И сега, ако ме питате, защо след като ми засече пистолетът не съм ударил една плесница на Доган, ще ви кажа, че преди всичко един мъж трябва да уважава своя противник според качествата му и да не го унижава пред хората му. Симпатизирам на Левски, Раковски, капитан Петко Войвода и на всички онези храбри мъже, милеещи за своята родина. Не знам колко от вас са се замисляли, но аз често си задавам въпроса дали на Левски би му харесало случващото се в България, ако имаше възможност дори за миг да погледне през памета на страната ни. Но това е друга тема на разговор. Това е всичко от мен, приятели. Благодаря ви за отделеното внимание. Накрая искам само да благодаря на брат ми и да му кажа, че е незаменим. Страшно много се гордея с него. Да благодаря на семейството ми, които страшно много ме подкрепят. Да кажа на майка ми, че я обичам. Да благодаря на теб, Слави, и целият ти екип, за това, че отделихте време и внимание да прочетете това писмо пред вашите зрители. А и още нещо, Слави. Нали не се сърдиш, като ти казах, че отдавна съм изгубил интерес към шоуто ти? Вярвам, че ще дойдат по-добри времена за всички в тази страна. Пожелавам на всички ви здраве, успехи в работата и дълъг щастлив живот. С най-добри пожелания, Октай Енимехмедов. 7 февруари 2013 година, град София, Национална следствена служба Геме Димитров, 42. В шоуто на Слави някой смята, че не си ти автор на писмото. Те могат да смятат каквото си искат, но аз го написах собственоръчно и с цялото ми съзнание. Защото каза, че да, почерка е твой, но стилът не е бил твой. Ти гарантираш, декларираш? Да, напълно.
искам да кажа на онези, които още не са разбрали защо исках да стрелям по Ахмед Доган, че аз, Октай Енимехмедов, съм един от многото гласували доверие на този човек и останали разочаровани от неговата политика. Точно така. Това е едно от нещата. Аз вярвам, че единственият начин да се променят нещата не е само с едно насочване на пистолета и с няколко слова, а по-скоро чрез действия. Тоест, единственият начин да се променят нещата е човек като влезе в политиката. Ти оставаш с желанието да влезеш в политиката и за следващите избори да пред първа възможност да се кандидатираш и така нататък. Така ли да разбира? Ако мога да бъда полезен за страната си от тази гледна точка, да, бих поел тази отговорност. Нека да кажем, това е отговорност, не е личен интерес. Просто необходимостта понякога принуждава хората да поемат тази отговорност. А тук в писмото до шоуто пишеш и за побоя върху теб. Да, за побоя. Очаквам държавата да си свърши работата. Тоест, обективно, справедливо, нека тези хора да поемат своята отговорност. Как го преживя? Какво усещаш, когато те бяха повалили долу, дърпаха те, ритаха те и така нататък? Не ви го пожелавам. Не ви го пожелавам. Бях напълно концентриран в ситуацията и опитвах се да избягвам част от ударите. Какво се викаше тогава? Какво си казвах? Това без значение. Първо, че е недопустимо такова отношение, но предполагам, че до някъде ги оправдаваш. Ти си посегнал на лидера. До някъде да оправдавам хора, които участват в управлението на страната, да изразяват своята, как да го кажем, това е агресия. Своето недоволство към дадена постъпка, защото те това правят. По този начин тези хора, големи хора, не мисля, че това е начина. Те можеха много по-контролирано, по-професионално да подходят, при положение, че аз ни най-малко съпротива съм им оказал. Разбирам да се прилага сила при положение, че се проявява сила на агресия. Аз не съм проявил сила на агресия спрямо тях, а те проявиха много агресия спрямо мен. С това отношение към мен... И това се засне от камерите и не беше приятно. Bu adamla biz sevdiklerimiz sürdü hapishaneye. Koy! Atın şunu olsun dışarı. Поставете ме! Ляги! Ne oldu diyor? Vur şunu. Policija
няколко месеца си тук в Централния Софийски затвор. Вярно е, че си участвал в бой заради Левски, че някакъв затворник нещо си е изказвал против Левски. Не, това не е вярно. Не е вярно. Не съм побойник. Не съм побойник, но умея да се защитавам, в крайна сметка. Имало било и втори бой, в който си участвал, само че не се... За симпатиите ми към Левски, те са очевидни. Симпатиите ми към Левски още не само към него, към много други личности в историята, не само от нашата и от друга история. Аз не казвам, че следвам неговата идеология, но моите убеждения се доближават до неговата идеология, защото Левски самия по себе си не е една личност, а е цяла идеология. Това е нещо, което поколения наред могат да следват. Само, че накрая той, не накрая, не знам дали накрая, но беше написал там народе с 3 удивителни. Да, и остава неразбран, в крайна сметка, което е най-лошото. Най-лошото, да. След всичко, което е преживял, остава неразбран. Само, извиня, пак да те върна, искам да кажеш, че в никакъв бой в затвора не си участва. Имало се пречкване, това е съвсем нормално, все пак е затвор. Добре, пречкване, поне да го кажа. Да, това е затвор все пак, но всеки в затвора си е с неговите си проблеми и всеки гледа да си избута затвора, така да го кажа. Да. А каква е причината или какво е било? Спречкване е нормално, съвсем нормално нещо. Но искам да кажа, че аз не съм побойник, не търся конфликти, с никого не се зараждам, а по-скоро наблягам на своето образование. Дори и тук в затвора. Има библиотека, в нея взимам книги и чета книги. Допускаш, че... И гледам телевизия, гледам какво се случва в страната. Следя поведението на политиците. Допускаш, че могат да... И сега в момента най-правилното решение, според мен и според много други хора, е да възможно най-скоро да бъде назначена нова дата за нови избори, справедливи избори. А не като онези, в които имаше страшна манипулация, за която манипулация е редно хората, които извършиха, да си поемат отговорността. Вярваш ли в съдебната система? Вярвам, че сега, чрез моето дело, те имат възможността да приложат върховенството на закона в най-чистата му форма. И това ни е явяване на Сокола. Да. На Сокола и тази го правим като знак на неуважение. Какво ще му кажеш? Кажи му нещо. Кажи му нещо под своеобразна покана в съда. Кажи му нещо за Дошо. Нищо няма да кажа тук, чрез медиите. На него специално. Редно е мъжко, в крайна сметка, след това, което съм извършил, да застана очи с него и да му кажа. И в съда. Така, мисля, че е коректно. Добре, той ако ти каже, ти човече искаш да ме убиеш, ти ясно... Не, нямам съм тази умисъл. Каква би била справедливата присъда? Каква би била? За теб, да. Съда да прецени. Нека съда да прецени каква би била са. Защото ти добре знаеш, че си подведен по членове, които могат да доведат в най-големи такива, най-тежка форма до много години затвор. Да, аз съм подготвен за най-лошото. Като имам предвид натиска, който се оказва, но истината е, че аз, като казвам съда да прецени, вътрешно си мисля, по-скоро народа трябва да прецени. Защото съм убеден, че в народа се съхранява едно чувство на самосъхранение, което най-правилно отвежда хората до чувството на справедливост. Именно поради това чувство на справедливост нещата претърпяват развитие. Тоест развитието е вследствие на действието. И тъй като трябва да... Аз в момента се радвам, като гледам как млади хора излезат, протестират и се радвам. До онзи ден имало е случаи, когато аз съм бил сред приятели и когато им заговоря за страна, за родина, те са ми обръщали гръб. Имало е такива случаи, което е много неприятно. Накрая, нещо витае ли в теб, нещо като съжаление,
прошка, разкаяние, нещо. Не, твърдо не. Твърдо не. Аз стоя зад постъпката си, знам за какво съм го направил. И не мисля, че съм допуснал грешка. Отново би тръгнал. Не отново. До онзи момент това беше единствения начин. Сега вече нещата са по друг начин. Не. Нямам такова намерение отново да тръгвам към когото и да е било. Кажи каквото искаш и така. Аз приключих с моите въпроси. Ако ти нещо в заключение имаш което искаш да кажеш, към когото и да е било. Майка си, брат си... Накрая да кажа нещо. Да, накрая. Това, което ви казах по време на разговора, тук, който проведохме. Един народ, една държава, една страна, една цел. Това е съединението, прави силата. Започваме с това, че четеш Платон и Аристотел. Да, и ми харесва. Нещо от тях беше Чувствам го близко, да. като край на интервюто. Като края. Платон ми е скъп, но истината ми е по-скъпа. Ама имаше нещо такова. Да. За човешката душа, примерно, става въпрос. Съзнанието. Как съзнанието ръководи действията. Убежденията. И така. Добре. Това е. Благодаря ти. Благодаря ти за времето.